Здравейте! Днес идеята е да ви покажа какво си купих от Lidl за 111 евро и някакви центове. Не съм сигурна. Това беше безплатно. Скир с вкусна ванилия. Беше безплатно. Таблетки за събраняването. Краставички. Кренвирши за децата. Добре. Ага, ето. Два виткица. Палчове. Добре. Да, разбрах палчове. Още кренвирши. Това също беше безплатно. Био йогурт с вкусна ванилия. Още кренвирши за децата. Немаги зеленчуков бульон. Краставички. Още краставички. Този шоколад беше безплатен бял. 3 бутилки омекотител на Ленор беше намален. И 12 енергийни. Следващата част. Зеле. Има и още една зелка, обаче има на другата чанта. 1 кило броколи. Домати. Вафли или гофрети. Това се го взех от Теди. Картофи. Телешка кайма. Сокчета за каката. Мултивитамин. Колко са мултивитамин? И пилешки крилца. Продължаваме. Рибени филенца. Зелена салата. Това го взех от Ребе, от друг магазин. Шоколадови пръчки и солети. Кисело мляко. 1 кг кисело мляко. Сирене. Кашкавал, като този 1 кг половина беше на цената от 8 евро и нещо. Като цяло ще се опитам да сложа някъде самата касова бележка, понеже тя е на телефона ми. Ще я сложа на екрана, за да я видите кое колко е струвало, защото не помня точно кое колко струва. Още краставички. Още зеле. Също ги взех от Реве. Не взех касовата бележка, но мисля, че беше около 7 евро. Не жалееш тук е. Може и повече не било. Ще погледна, трябва да го имам някъде в банковото приложение. Още краставички, още краставички, още краставички. Те са такива мънички, снак са водят. Само такива ядем в къщи. Сега, понеже каката искаш палч и дадах. Но още една такива палч съм взела. Салам, шунка за каката. Домати. И препарат за съдомиялната. Като на всяко нещо, понеже аз не му помня цената, ще сложа, както казах по-рано, някъде снимка. И това е един наш пазар за 100 общо взето за 120-30 евро. Ще погледна с точност и ще ви кажа.